Ръст на младежката безработица у нас. Каква е причината? Темата коментираме с Томчо Томов, директор на Националния център за оценка на компетенциите към Българската стопанска камара. Здравейте, господин Томов. Здравейте. Господин Томов, на какво се дължи именно тази тенденция, че все повече млади хора у нас са безработни? Ами, ние сме в топ-4 на Европейския съюз по неработещи и неучещи млади хора на възраст 15-34 години. Факторите, които оформят профила на тези хора, са свързани с образованието, етническата принадлежност, условията в семейната среда, бедността, доходите в семействата им, квалификацията, която имат, която в отделни случаи не съответства на пазара на труда. По наши данни, около 183 хиляди са неучещите и неработещите млади хора. Според изследвания други, обаче тази цифра е много по-висока, някъде около 300 хиляди. Преобладават жени. Около 58% са жени от тях, 42% са мъже. Първата причина, това е ранното отпадане от училище. Липсата на образование. Половината от тези хора са без образование, без завършен пълен цикъл на средно образование. Проблем е и това, че някъде около 15% са с висше образование. Това означава, че все още висшето ни образование като структура не отговаря на потребностите на пазара на труда. 17% са с професионално, средно професионално образование, което също профила на професионалните гимназии не съответства на това, което търсят работодателите. Бедността е много сериозен проблем. Половината, 45% от младите хора, които не учат и не работят, живеят в семейства, които са под прага на бедността. По доходи средно на един човек от семейството и някъде под 500, 400, 300 лева. И се получава един затворен кръг бедност, отдалеченост, изолация от пазара на труда. Другия проблем е, че 53% са българи, около 40% са роми. Тази малцинствена култура, която е развита в семействата, условията в семейната среда, много често не отговаря, има потомствена безработица, не отговаря така и на потребностите от развитие на умения, от адекватност, активност на пазара на труда. Според националната статистика, над 1 милион души са неактивни, но са в трудоспособна възраст. По какъв начин може да се повлияе на тези данни, на какво се дължи? Вие изтъкнахте някои факти, на какво се дължи тази неактивност, но как може да се промени тази тенденция? Значи, отделно допълнително, което мога да кажа, тази неактивност се дължи и на регионалното разпределение, местожителството в региони, където не е развита, има диспропорции в развитието на регионалните икономики, няма според тях подходящи работни места с подходящо възнаграждение. От тези хора има и някъде около 20%, които са с здравословни проблеми. Отделно около 10-12% от тях по-предимно жени полагат грижи за близки, които са хронично болни или инвалиди, за деца и така нататък. Пъстра е картината, не е хомогенна група. Има и естествено група от млади хора, на които просто ги мързим и им се работи. Да, но как може да се промени тази активност така, сред активни? Значи, първо трябва, видяхме, че вече толкова години тези традиционни политики да създаваме работни места, да субсидираме временно работни места за млади хора, не дават ефект. Има
работни места, множество работни места, които не са заети. И Европейската комисия също в своя доклад подчерта, че около 40% от средствата за такива програми не достигат пряко до тези младежи, които се нуждаят. Трябва да се промени фокуса, трябва да се промени политиката, като се акцентира преди всичко ключовия проблем е умения, образование, квалификация. Ранното изпадане от училище, възможности за развитие на умения, възможности за придобиване на микроквалификации. Няма нужда, не е необходимо при някой да завършва цял цикъл на образование. Микроквалификации, малки, да придобиване на конкретни специалности и групи умения, които да им позволят да се включат на пазара на труда. Това е първия проблем. Втория проблем е, че трябва да се интегрират различните институции, които отговарят за тези политики и имат компетенции и по отношение на проблемите на тази категория, на младите хора, на безработните. Не е само Министерство на труда и Агенция по заетостта. Отношение има и здравеопазването, институция здравеопазването, в образованието, в местната власт, работодателите, ако щете и институциите, свързани с охрана и сигурност. Те трябва да интегрират, да взаимодействат, да решават конкретни казуси, да имат конкретен диференциран подход, както към региони, фокус в регионите, където е спецификата, където трябва да бъдат активизирани тези хора, защото преобладаващата част от тях, половината към 60% са от селата и малките населени места. И трябва да се интегрира базата данни, с която се разполага. Трябва да се оказва конкретно съдействие при решаване на всеки проблем. Изключително много трябва да се засили вниманието по отношение на задържането на младите хора в системата на образованието и придобиване на умения, които са адекватни, които са нужни на пазара на труда. Това означава, че трябва и да има и система, стратегия по уменията и система да се прогнозира какво е необходимо. Не само в национален план, какви умения са необходими. Няма ли в момента такава действаща система, която да позволи да прогнозира от какви кадри имаме нужда? Няма завършена, не е ефективна, има към различни ведомства, не е интегрирана. Работодателите също не участваме достатъчно активно и много често данните не вършат никаква работа. Отделно пък, ако искаш да получиш някакви данни, да прогнозираш нещо, не знаеш къде да се обърнеш. Просто се дават много общи данни. Трябва да има, и това е препоръка на Европейската комисия и на Организацията за икономическо сътрудничество, да финансия, да се обезпечи ресурсно и да се развие система, която да участват всички заинтересовани страни, да се изградат бази данни. В какъв срок може да се осъществи този план? Ние сме напреднали, но трябва малко добра воля и трябва необходимото осигуряване, ресурсно осигуряване. От чия страна трябва да бъде добрата воля? От страната на всички заинтересовани, от държавата, да се интегрират институциите, от страна на работодателите, да се научат да правят прогнози, да последяват какво е необходимо. Така че и от страна на обществените организации, така че такава система при добра воля може да се изгради за година-две. Отделно е необходимо да се проблема с интеграцията на младите хора, активизирането на младите хора от малцинствата, особено в ромските общности, не може да се разглежда отделно от интеграцията на ромите. Това е един проблем по отношение, на който доста средства са изтекли, но ефекта не е налице. Много сериозен въпрос, защото около 40% от тези хора са роми. Другия въпрос е, че много от тези млади хора не полагат труд, не са активни, защото им се налага да се грижат за деца, предимно жените, да се грижат за деца, да се грижат за свои близки, болни. Това означава, че трябва да се фокусираме върху
тези неработещи и научещи жени до 35 годишна възраст и да се създадат повече условия те да бъдат облекчени. Детски градини, нали, банално звучи, но е самата истина. Не е просто да им даваме повече отпуск, а да се осигуряват социални грижи, детски градини, грижи за болните, социални подпомагане. Трябва да се предложат по-гъвкави форми за наемане на такива хора, които, млади хора, които се грижат за възрастни и болни. Дистанционна работа, срочни договори, по-гъвкави форми за работа. Също важно е да се промени концепцията, фокуса в политиките по социално подпомагане. Не само помощи за безработица и там за други потребности, а така да се развият тия политики, че от една страна да се ограничава риска от бедност, а от друга страна да се въздейства за включване на тези млади хора, за активизиране, за придобиване умения и за включване на пазара на труда. Просто трябва да се разшири базата, основата. Защото бедността и отдалечеността от пазара на труда, изключването от пазара на труда, правят един порочен кръг, от който много трудно се излиза. И още последния проблем е проблема с възпитанието в семейството, с 1%, около 5% от тези млади хора имат високи доходи от родителите си. Те проявяват малко криво разбрана родителска грижа, осигуряват им дали работят в чужбина или тук, осигуряват им средства. Българите сме на първо място в Европа по късно социализиране. Наблюдава се една закъсняла зрялост на нашите млади хора. Особено при мъжете около 60% примерно се случва от неработещите и научещите от мъжете живеят при родителите си. Необходимо е да се търсят възможности за по-активни форми на ценност, изграждане на ценности към труда. Труда не е ценност за голяма част от тези хора. Изграждане на ценности към труда, изграждане на трудови навици в конкретна практическа среда по време на тяхното обучение. И защо виждате, че се налага комплекс от диференцирани, съобразени с особеностите на всеки сегмент в тази група потребности и ангажиране на много институции. Много ви благодаря за вашият коментар. Томчо Томов, директор на Националния център за оценка на компетенциите към Българската стопанска камара.